При вдишване въздухът преминава през носната кухина и ларинкса и отива в трахеята. Трахеята се разклонява на две главни бронхи, които от своя страна се разклоняват в бронхи и бронхиоли в белите дробове. Бронхиолите завършват с алвеоли. Газовият обмен се осъществява през еднослойния плосък епител на алвеолите. Пушенето може да доведе до ХОБ, хронична обструктивна белодробна болест, под формата на хроничен бронхит или емфизем. Хроничният бронхит е постоянно възпаление на бронхите и бронхиолите, което причинява хронична кашлица. Лигавицата на бронхите и бронхиолите се отдебелява и въздухът преминава по-трудно. Това причинява недостиг на въздух. Хроничното възпаление може да причини и емфизем. Възпалението разрушава разделителните стени на алвеоларните трубички и те се сливат. Повърхността на алвеолите намалява и това също причинява недостиг на въздух. ХОБ значително намалява качеството на живот. При сериозните случаи пациентите постоянно изпитват недостиг на въздух и се нуждаят от лечение с кислород. ХОБ може да причини смърт. Тютюневият дим съдържа канцерогенни вещества, които увреждат ДНК. Това може да доведе до неконтролиран клетъчен растеж и образуване на тумори. Освен че унищожават тъкани, може да предизвикат образуването на метастази. Злокачествените клетки се разпространяват по кръвоносните съдове и лимфната система и образуват тумори и в други части на тялото.